Честит рожден ден, скъпа Петя! Благодаря на съдбата, че те имам в живота си. На този ден ти пожелавам здраве, щастие, късмет и смело да сбъдваш мечтите си. Бъди в хармония със себе си и с Вселената. И знай, че винаги ще бъда до теб. Обичам те. Мила Петя, за мен е истинско удоволствие да ти поздравя днес на твоя личен празник. Желая ти здраве, желая ти радости. Имай всичко онова, което те прави щастлива. Остани все така, човечна, истинска, недокосната от времето. И нека ти се върнат всички добрини, които си направила за другите. А днес празнувай. И на здраве! Честит рожден ден, слънчева Петя! Честит рожден ден, Петя! Честит рожден ден, Петя! Честит рожден ден, Петя! Честит рожден ден, Петя! Да си здрава, щастлива, благословенна и изпълнена с радост, вдъхновение и безусловна любов. Много ти обичкаме, слънчице, бъди благословеничка и само да ти се случват хубави неща. Пожелавай си ги, за да идват при теб лесно и спокойно. И бъди спокойна в живота, за да ти се случват наистина. Благодаря, че те има. Хубав празник. Весел да бъде. Днес един прекрасен, невероятен и уникален човек има рожден ден. Честит рожден ден, Бубче! Бъди здрава, щастлива, безкрайно обичана и винаги щастлива е тейс от душа и сърце. Винаги бъди с уникалната си усмивка, неповторима и да заразяваш хората с прекрасното си настроение. Обичам те от тук до безкрая. Весел празник и на здраве! Честит рожден ден, прекраснице! Бъди много здрава, щастлива и обичана! Честит рожден ден с пожелания за много здраве и щастие и попътен вятър всички начинания. Обичам те, Петя! Жива и здрава бъди и все така добра! Честито ден! Лело! Да си жива и здрава и винаги така красива. И винаги така красива. Целувки! Целувки! Душичко, бъди честита! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет и много любов, защото ти заслужава всичко най-хубаво на този свят. Ти си прекрасен човек, много те обичам. Честит рожден ден, Петя, да си жива и здрава. Зуза винаги е безмълвна. Не знае какво да каже. Това не знам кой клип е на Зуза, но не успя да се направи. Пожелаваме ти винаги да си такава чаровна, щастлива, усмихната. Ето как са неясна. Ако имаш високо кръвно, обеди се на Зузка. Ако се нуждаеш от масажче, ела при Симонка. Пожелаваме ти се така да се усмихната, успешна в личен, професионален план, винаги обичана и всичко, което си пожелаеш да се сбъдне. Честит рожден ден, мила Войно! Пожелаваме ти да бъдеш най-вече винаги здрава, безкрайно щастлива, придружена с много късмет, обич и нека всяка твоя следваща година ти носи все по-голяма удовлетвореност и нека всички хора, които обичаш да бъдат около теб и да имат те заедно незабравими мигове. Обичаме те много! Целувки! Честит рожден ден, прекрасна Петинка! Бъди здрава, шарена и споделена. Желая ти от сърце да обиколиш света, но винаги да се връщаш в медицински център Павел Маня, защото си прекрасен човек и си прекрасна част от нашия екип. Благодаря ти! Петинце, честит рожден ден! Пожелавам ти да си много здрава и да продължаваш да бъдеш същото слънце, което огрява живота на всеки, до когото се докоснеш. Бъди все така усмихната. Мила колежке, за много години честит рожден ден. Да си ми честита, да си ми здрава и да радваш сърцата.
Благодаря ти, Пете. Благодаря на живота, че насрещна. Заедно цели 20 години. Никой не е знаел, че 20 години ще се радваме, ще се борим, ще успяваме и ще се развиваме. Чест и удоволствие за мен да имам такава колежка. Ако нещо съм ти обидила, прощавай. С най-добри чувства и с любов. Честит празник! Обичам те, Пете, за много години. Честит рожден ден, Шишано, да си жива и здрава, все така позитивна и много целувки виртуално. Петинка, честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш много здрава, да бъдеш много обичана, много обичаща, да не сваляш прекрасната усмивка от лицето си. Пожелавам ти да имаш време за теб, за всички хора, които обичаш и нека ти се сбъднат всички мечти и желания. И не забравяй, че ти си просто едно голямо вълшебство и всички, които имат привилегията да те познават и да са около тебе, са супер големи късметли, наистина. Целувки, обичам те! Честит рожден ден, Леле Петя! Пожелавам ти да си много здрава, обичана и все така красива и лъчезарна. Весел празник и целувки! Честит рожден ден, Пепи! Бъди здрава, щастлива, успешна и все така красива! Обичаме те! Честит рожден ден, Петя! Желая ти много здраве и любов! Честит рожден ден, Пети! Пожелавам ти да си жива и здрава, много щастлива, имаме 32 години приятелство, още 2 пъти по толкова, да гледаш много внуци и правнуци. Честит рожден ден, Петенце! Бъди жива и здрава! Много целувки от нас! Петинка, честит рожден ден! Бъди жива и здрава, много щастлива, винаги така усмихната и лъчезарна и нека всяка твоя мечта да стане реалност. Здравей, прекрасно момиче! Искам да ти пожелая честит рожден ден първо. Не съм си написала какво да говоря, но сме си толкова близки, че може да си кажем всичко. Пичов, ти за мен си едно момиче, което винаги съм ти се възхищавала, защото ти, въпреки всички трудности, които си имала, си преминавала в живот, преминавала с усмивка през всичко. Била съм свидетел. Знам, че Бог те обича, защото ти е дал толкова много неща. Дал ти е огромно сърце, дал ти е чар, дал ти е... Просто той ти възнагради за всички трудности, които ти премина. Той ти възнагради, сега имаш прекрасни деца, прекрасно семейство. И знам, че ти си този приятел, който може да ми даде едната риза. Ако има две. А ако има една, ще я разделя на две. Знам, Пети. Обичам ти, миличка. Много ти обичам и много се радвам, че си щастлива. Имаш прекрасни деца, прекрасно семейство. Бъдете здрави. Знам, че си била. Исках да ти кажа нещо много интересно, за което знам, че ти си богоизбрана, защото излъчваш нещо, което другите хора го нямат. И знам, че в миналите животи си била някаква такава фея или орисница, или богиня. Богиня си, да. Обичам те. Пожелавам ти най-прекрасния рожден ден. И когато си сипеш питието, си пожелай нещо и знай, че Бог ще ти го даде, защото ти го заслужаваш. Обичам те много.